YouTube зрители, аз съм Иван Манов и тук аз съм Херовен и тук с мен е Вулкан и Алекс и започваме тройно оцеляване и така. Сори хора, май няма никога да снимам. Аз се снимам и ще снимам. И съм си в мината, която сам направих. Ой, Зомби, както виждате, Ау. Иван, Опа, извинявай. Ау! Иван, Мръдни. Хилбрайм си намери броня, която не иска да я подели с нас. Ау! Умрях! Убих го, взимай бързо айтемите. Казах ти, че ще бъде на покрива. Казах ти. Айде, нищо, че си ми взел експито. Както виждате. 2 левела. Майко. На хард сме, ето за това. Докато вие някой ми бие, аз ми си в мината и нищо не мога да направя. И... То джойна. Ти, Хилбрайм джойна. Малко шантаво. Али? Клипър плува във водата. Някакъв джойна. Човек някой зодна. Кой е той, бе? Брат ти. Да, бе. Ми Хилбрайм, ето го, брат ти. Сега го прибия. Къде? Ей, под водата е. Чакайте, аз ще го прибия. Виждам го. Не го бийте, аз... Хилбрайм. Виждам те. Ето го Херо Той е под Прайм. земята. Бокук. Той е в мината ни. Той е в мината ни. Не във водата. Някой бързо в мината ходите. Аз отивам. И го размажете. Как? Аз ще го размажа. Айде ме ти. Че е мой брат. Ето го. Ето го. Ау. Удари го. Утре му. Върви. Ама това не... Бих Херо Прайм. Майко. Фове. Коли. Ти мина през земята. Къде е Хиро? Къде е този Хилбрайм? Умря. И къде е начало? Не. Аз стоя долу, да знаете. Аз се качвам. Имам храна поне да хапна. Ето го Херо Прайм. Идва ли към нас? Измъква се. Идва ли към нас? Ама къде е брат ти? Георги! Видяла сървъра ни и веднага се е джойнал. Убий пека. Клипа това си не го довали малко, но голяма работа. Пукати. Нали? Ай, забравих да ви кажа, имам нов скин. И аз, вижте ми го. Копрайте. Аре Копайте. бе, идвай. Не бе, не го би, но сутринта ще го бием. Бързо да го наглеждайте го. Чак. Все пак нищо не се знае. Дали е с добро, идва с добро или с зло. Да, верно си. Имам 2 вълна. Бралка ти имаш. Имам 2 железни меча. Някой си изгубил меч. Алекс! Какво става, Хело! бе? Херо! Брайн! Какво става, Какво бе? става, Напишете бе? му, че правим клип. Зомбита ще те пребие. Някой да му напише, че правим клип. Алекс, напиши му, че прави клип. Аз ще го... Добре. Аз на... Ти да не ни чуваш. Сега си ти го написа. Къде? Ти не чуваш някъде. О, фак, забаля. Този епизод на 4 с Хилбрайм. Ако не чуваш, да ти дадем и няколко айтема. Ето може да ти дадем. Убий го да е! Не трябва да живее в нас. Защо тримата е по... Дуби! Къде отиде? Заповядай меч. Не бе! Що го биеш? Вземам с меч. Сега си гадния си. Няма да живее с нас. Защо повече е по-яко? Няма. Ти си сега си тишно тук. Но стига, че за бронята, аз ще брат и не иска да играш. Ема ми бе. Ако не чуваш, Храна. брат и... Храна. Къде има храна? Имаме на подзора себе си. Аз нямам. Добре, айде! Приятели. Ще изям плод. Той обаче да даде айтеми. Някой да му даде меч. Аз, моя. Хилбрайм, чакай се да даде меч. Хилбрайм. Керо. Той не ви чува. Чува ни. Напишете го. Пише... нали ни чуваш? Да пиши в чата, че дали ни чуваш. Напиши някаква глупост, ако не чуваш. Чата нещо не напиши. Къде отива? Той ще живее само далеч от нас. Добре.
Ти си се отправил с Rotten Flakes. Да, знам. Ама нямам храна, само това ми е. Сега пък нямам. Вземете пясък За какво? за стъкла. Ауч, ауч. Къде трави? Алекс, прави. Пясък ми трябва. Ама аз съм гладен, нямам нищо. Този епизод е Освен странен. глутен. Аз се чудя как и направил. Той е лесно, не знам що. И накрая се оправи. Трима сме. Защото един го сгони. В момента го наблюдава. Какво става сега? Той е Джойна! Рано почнахте на играта. Еми. Аз нямам да играя. Що? Защото аз искам да снимам. Айде. Аре, брат. И аз не съм снимал, кажи. Освен да го преинсталирам. Не, Алекс легна. Кой не остана? Само аз и ти. И Хиро, браво. Защо? Животът е ужасен. Ще се го преинсталирам. Не бе! Ще се махнат всичките игри. Не! Дай ми Майнкрафт. Дай ми броня, дай ми броня. Броня. Дай ми броня, дай ми броня. Дай ми броня, дай ми броня. Мърдай не! Броня! Така ли? Искаш ли да се мерим сега? Виж, гледай, един Iron Man и още един Iron Man. Да, бе. Да? Чакай да взема поне малко дърво. Ми трябва. Имам запалка. И Ще запаля. запали ми и къщата си с мен. Добре, без да си има материали. Аре, бе, брат. Ще взема печката, която ще Не бе, аре, бе, брат, моля ти се. О, желязо. Имаме 4 желязо. Добре, остави го. Да си го... Броня. Какво да правя? Не бе, не почи, бе. Не почи. Кажи, че и аз не съм снимал. Да. Виж, още хора. О, долна. Още една. Имам за моля ви. Аз имам броня. Това? Желязно. Каска? Бутушки. Това нещо. Да. Да те гледай. Я да се Какво виж. ще правиш, бе? Изваждам си картата. Защо? Защото може да ми изтрия някои номера. И не ги знам. Като моя. Тук ще си сложи дърво. Ама не може да се откажа. Сори. Има ли нещо в печката? Вече не. Аз добре. Слагам. Добре, че съм се сложил пин на архивиране и анулиране. Какво означава това? Не знам. Пин код. Това клип няма много да мисля. Едва ли? Да. Аз нямам. И айде, гудбай.